Здравейте! Сега ще запиша едно видео как се прави поръчка в сайта на Oriflame. И така, ето, отваряме един браузър. В браузъра пишем bg.oriflame.com. Така, ето, отварям се тази страница. Като се отвори тази страница, тук имаме код. Ето, ако се пише телефонен номер, имейл или номер, който имате в Oriflame, когато се регистрира. Аз използвам регистрационен си номер, консултантския си номер в Oriflame. Пишем паролата, натискаме вход. След което отваря се прозорец. Ето тук. Имаме кошница. Ето къде е кошницата. Можем да отворим кошницата и да видим, че тя е празна. Кошница няма продукт. Сега, имаме два варианта да направим поръчка. Примерно, ето тук в лупичката да напишем код на някой продукт. Примерно, ето, като напиша код и то излиза нещо. Сега ще избера хартиена чантичка, просто защото друго нищо не съм запомнила като. Това е едното. Единия начин, нали, като сте видяли кода. Откъде да видим кода? Кода и другия начин също, който ще ви покажа. Ето, натискаме тези чертички, трите. Тук отиваме на дигитален каталог. Ето го каталога. Отваря се каталога. Тръгваме да ги разглеждаме. Виждате, в кошницата има менюто. Тръгваме да разглеждаме каталога и сега ще ви покажа другите начини, с които можем да разгледим. Ето, тук, виждате ли, това са витамини и минерали. Ето къде можем да им видим кода. Ето 38559. Ето ще го штракна. И 38558, защото витамините и минералите са за мъже и за жени. Няма да поръчам витамини и минерали, но този код може да се запише там, където ви показа. Сега аз ще се избера ето този парфюм, който ето както виждате от 43 лева е на 18 лева намален, плюс това ще има още намаление след това. Виждате тази кошничка тук. Штраквате върху нея. Това е си прозочие. Ще се отворим така и тук натискаме купи. Натискаме купи. Парфюмната вода е влязла в кошница. Така. Отиваме в кошницата. Така можем да продължим да разглеждаме каталога и да си изберем още неща. Например, ето този серум. Ето го серума. От тук. Тук имаме крем, тук имаме мицеларна вода. От тук можем да ги прибавим в кошница. Отиваме в кошницата и ето, имаме двата продукта, които сме прибавили. Този го прибавихме от каталога, този го прибавихме с кода. Ако тук напиша 4.2, ето, измиваш гел за тяло, крем, витамин, парфюмна вода. Тоест, дава ни меню с различни избори. Като си напишем целия код, ще ни остане или можем да избираме от тук, или да напишем целия код и ще ни остане нашия продукт. Така, ако искаме да махнем някой продукт, ето искаме хартиената чанчка да я махнем, тя е от това хикще. Махаме. От тук се вижда колко пари струва нашата поръчка, колко пари трябва да дадем. А тук се вижда колко ни е отстъпката, която ще можем да използваме следващия път. Тя отива в нашия Oriflame портфел и ние ще можем да я използваме при следващата си поръчка. Следващата ни поръчка ще бъде спадната с тази сума. Ето тук имаме парфюмната вода, каталог, следващия каталог имаме, още 2 броя следващ каталог. Ето виждате на каква цена са. Ако искате, нали, от хикчето ги махате. Имаме турбичка, тук има различни оферти, мостри може да се поръчат и така. От тук натискаме продължа, след като сме този прозорец целия сме изчистили каквото искаме и в кошницата е останало само каквото искаме. Натискаме продължи.
От тук можем да добавим разни каталози. Можем да добавим турбичка. Предполагам, че тук това са вашите оферти. На новорегистрираните тук ще им излезе комплекта, който е добре дошли, който са 5 продукта, които са на много изгодна цена, така че си заслужава да ти ги изберете. Просто натискате под това, което ви харесва. Тук са каталози, аз няма да натискам, но под това, което ви харесва, натискате добавяне и после още един път добави, за да се добави в кошница. Аз сега няма да добавям каталог. И това добави трябва. Продължи натискам. Не, аз не искам да ги добавя, това натискам продължи. Тук ще ви е доставката, ще ви се покаже. Ето натискаме, ще ви излязат, т.е. може да ви излезе доставка до обслужващ офис, до офис, до адрес, до адрес. Ето ви всъщност, нали, при мен за последния начин на доставка, но може да имаме до офис и до адрес. За предпочитание да се използва доставката до адрес. Това е адреса по лична карта, който вие сте въвели, когато сте се регистрирали. Можем да имаме доставка на адрес, можем да използваме и удължена доставка, т.е. както виждате, цената за доставката е малко по-малка. Можем и почта, но почтата се използва тогава, когато плащате поръчката в момента на пускането. Докато куриера и двата куриера можете да платите на куриера. Така, аз си използвам последния начин на доставка. Избирам си. Нали, вие може да изберете, както казах, адрес и от адрес. След което продължаваме. Тук може да изберете продукт, който да си закупите и таксата ви доставка ще стане 0 лева. Да, можем да си изберем гела за лице, спокойно може да се избере, добавяме го или казваме не благодаря и минаваме на плащане. Можем да платим с Revolut, който има Revolut, може да плати. Много е удобно, който ползва такава карта, който няма, може да ми пише и да ми каже, за да се направи. Можем да платим с карта, ако имате Google Pay също, и плащане предоставка. Това са вариантите. Трябва да изберете. В момента тук е избрано плащане предоставка. Продължаваме нататък. И ето тук имаме преглед на продуктите, пускане на поръчка. Доставката, къде ще бъде доставката, адреса за фактуриране, поръчката. Имаме 4 продукта. Имаме продукт за замяна, такса на доставката и ето вижте, таксата е безплатна. Таксата ни беше 4,80, продукта ни е 6 лева, т.е. за 1,20 получаваме цял продукт. Но, пак казвам, вие решавате искате или не искате. Понеже ние сме в този акаунт преди това има пусната поръчка, затова тук не спада цената, защото тая сума е била в Oriflame портфела, а при вас сумата ще отиде за следваща поръчка. Ето какво плащаме. Ето тази сума 24,84. За тази поръчка сумата, която ще отиде в Oriflame портфела и с която ще бъде спадната следващата ни поръчка е 3,60. Тук ето приблизителна дата на доставка 15. Сега, аз няма да го правя, но за да пуснете поръчката, трябва да отметнете тук, прочетох и приемам общите условия и да натиснете пускане на поръчка. Тогава ще ви излезе благодаря за направената поръчка и на имейла вие ще получите потвърждение, че сте пуснали поръчката. Това е. Ако има някакви въпроси, трудности или други неща, може да ми пишете, да се обърнете към мен и аз ще ви помогна. Всичко добро!